Нещо ново от Best официал за D26. Всеки, който го чуе, нека да разбере. Аре, слушай. Влизам тука, викам араба. Ще се оправиш, викам да бе да. Ще го остави за после това. И нали те знам да не е от сега. Влизам тука, викам араба. Ще се оправиш, викам да бе да. Ще го остави за после това. И нали те знам да не е от сега. Точно ти ли ще му оставиш беда? Да се оправя просто така. 3 години да спъва в студа. 3 години като куче без храна. Викам на Господ, дай ми шанс, дай баланс, реф и нас. Точно тогава ми капна сълза. Нещо в ухото ми прешепна. Вика издържи, давай покажи. Не на хората, на себе си го докажи. Цял живот слушам някакви лъжи. Главата вдигни и напред продължи. Така че разбери, за моите грехове аз сам си платих. Сам си го направих. Като се върнах, видях стария аз. Той няма шанс. Той няма избор. Той търси. Аз имам. Стария ми аз ме дърпа назад. Старите навици не хващат, бе брат. Никой не копирам, на себе си приличам. Абе гроба сам си копах. Абе волята сам си ковах. Психичния тест сам го минах. Къде да бъда сам прецених. Не отвънка, отвътре се промених. И ма пита в поста. Какво да ти кажа, брат? Каквото ляга. Още ма чака да се променя. Още ма чака да бъда на върха. Влизам тука, викам араба. Ще се оправиш, викам да бе да. Ще го остави за после това. И нали те знам да не е от сега. Влизам тука, викам араба. Ще се оправиш, викам да бе да. Ще го оставиш за после това. И нали те знам да не е от сега. Best официал, бата.